Няма да се строи хотел на Созопулския плаж Алепу, обеща премиерът Бойко Борисов. В момента на сантиметри от пясъчната ивица в защитената местност се издига 4-етажна постройка. Въпреки изградените асансьорни шахти и стълбища, инвеститорите убеждаваха обществеността, че сградата не е хотел, а подпорна стена. Прекрасно место за къщичка на птици. И това ще бъде. Те, ако мислят, че с нахалството си или с увъртанията си, че тази подпорна стена не е подпорна, че не е блок или там хотел или каквото и да било, но дали има някой да им се връзва. Аз не виждам по време на нашето управление това се случи там да почне да строи хотел си. Борисов добави още, че по казуса тече разследване и това най-вероятно ще доведе до санкции.